Здравейте от мен, Златина Иванова. Здравейте от мен, Елица Стойчева. Вие сте с рубриката Healthy Trend. Тази седмица наш специален гост ще бъде съоснователят на Модерно е да се чете и наш много добър приятел Ива Атанасова. Добре дошла в студиото. Привет, добре заварили. Добре дошла и от мен. Модерно е да се чете е темата на рубриката ни днес и инициатива, която прегръщаме с две ръце. Знаем, че тя стартира през 2019 година и искаме да ни разкажеш повече за нея. Ами, това е една инициатива, очевидно по името, за популяризиране на книги в социалните мрежи, предимно сред младите. Започнахме с подкрепата на много известни личности. В този ред на мисли, вие включихте ли се? Ето, не съм проверявала, но да, може да го направите, всеки един може да го направи. Когато публикува в социалните мрежи книга с любимо четиво и с так модерно да се чете за репост, разбира се, идеята е да се популяризира повече полезно съдържание, без значение дали някой ни отбелязва или не. Това няма значение. В началото имахме подкрепа от много известни личности. Диляна Попова, Орлин Горанов, Орлин Павлов и така нататък. Не мога да изборя всички. Миналата година продължихме с подкрепа на българските автори и стартирахме интервюта с тях. Всяко едно от интервютата може да бъде видяно в инстаграма на Модерно е да се чете. Аз съм във вашата роля. Не претендирам за големи умения, но пък представяме книгите и авторите по-отблизо и много се харесва от повечето хора. А отскоро, от това, което ви изпратих като материал, може да видите, че най-новата кампания е в подкрепа на българските читалища, които са в огромна нужда на ново съдържание. Много голяма част от... Не може да ме спреш, като говоря. Не, разбира се, имам толкова много въпроси, които сме ти приготвили. Ще кажем и за читалищата, но наистина не искаме да бъдеш толкова скромна, защото като водещ се справиш изключително добре. Все пак ние помним обаче и твоите моделски изяви, които естествено не спират. И обикновено за повечето модели като теб има една легенда, която се носи, че четете Пауло Коелю от сутрин до здрач. Разкажи ми за твоите книги и за това наистина как реши да станеш съосновател на Модерно е да се чете. Съосновател, защо? Защото това е идея на Иван Георгиев. Вероятно, вие се познавате. Отскоро е популярен и като Иван Комита. Излезе първата му книга началото на годината, Хранилка. Аз му звъннах, за да го помоля за една услуга. Той ми каза пък, че има друго, което да ми сподели. Видяхме се, каза ми за идеята и се съчетаваме прекрасно, защото той е пиар. Аз се занимавам с дигитален маркетинг и заедно съчетаваме сили в реализирането на този проект. Ние също вярваме, че моделите четат, така че... Да, четат. Различно съдържание. Пауло Коелю, не сте ли чели вие? Естествено, че сме чели и смятаме също, че има и трендове при четенето. Ти какво мислиш? Ами да, има, но трендовете обикновено са при хора, които не четат толкова често. И държат книгите наобратно в Инстаграм. Сега това виждам като нова тенденция. Да не се вижда какво се чете, защото да, следва. Да, има тенденции. Обикновено има книги, които са по-нашумяли, имат по-добър пиар. Не винаги това означава, че книгата е толкова качествена. Аз съм се сблъсквала, сигурна съм, че и вие, и всеки един човек. А Модерно е да се чете прави събитията си по доста модерен начин. Ти вече сподели за доста популярни личности, които са се включили. Сега лятото наближава, вече имаме и доста повече излъз навън, така да го кажем, можем да посещаваме заведения, въздух, да. Чист въздух. Какво ви предстои за лятото? Ще правите ли миналата година? Си спомням, че имаше и летни фестивали, в които участвахте. За лятото за момента не сме планували нищо. Имаме много идеи, но реализирането става трудно, особено последната година, знаете. Така че не бих се ангажирала да кажа нещо, което после няма да изпълним. За момента продължаваме с подкрепа на различни инициативи, но ние самите не сме организирали нещо конкретно за това лято. За хората като нас, които обожават Инстаграм, сме забелязали, че във вашия профил всъщност доста често раздавате интересни книги от различни издателства. Как се случва това? Това е, разбира се, благодарение на Иван, който се грижи за тази част. Имаме подкрепата на почти всички издателства. Казвам почти всички, защото, например, в последната кампания за български автори не всяко издателство предлага книги с български автори. Но общо взето всеки, до който сме се допитали, ни е подкрепил и тези игри се случват благодарение на издателствата. И вече десетки, може би още не сме стигнали 100 човека, получиха книги чрез нас.
Тоги момента да бием камбанката, да ви последват в социалните мрежи, за да могат хората, които обичат книги, да са на една ръка по-близо до тях. Да. А самите те как получават книгите? Участват ли по някакъв начин като игра? Как сте си го формулирали? Ами да, правим ежемесечно игри в двете социални мрежи, понякога в предпочитаната за издателството или за автора, защото и много автори се свързват индивидуално с нас. Като има няколко условия да... Те са обикновено стандартните, да, няма да влизам в следва, да, абсолютно. Знаем ги наизуст. Да, така, че всички ги знам наизуст, така че да, това са условията. И на случайен принцип се изтегля някой късметлия. Добре, дойде момента според мен да кажем и за новата кампания. Българските читалища, има някакво завръщане между другото на хората, поне моите наблюдения са такива, да посещават читалища. Много хора мислят, че подаряват и книги, които вече са прочели. Каква е вашата инициатива свързана с тях? Много правилно за мен, разбира се, отбеляза това, че да, има такава тенденция. Преди всеки един човек се стремеше към максимално голяма библиотека, защото да, всички знаеме как се говореше. Трябва библиотеката да ти е по-голяма от телевизора и всички се втурваме да купуваме. Да, но последните години се наблюдава точно обратното, че няма защо да се задържа една енергия вкъщи от една страна, от друга тази книга може да е полезна на много-много хора. И до там стигаме и с новата кампания, която е в подкрепа на български читалища в по-така неразвити райони, които например, първото, което подкрепихме ние, е читалище Надежда от село Лесичери, област Павликени, община Павликени, област Велико Търново. Да, ето всичко да си знам. 1872 година е годината, от когато датира и библиотеката. Уау. Много от книгите са на 100 години. И повече. Това е много ценно, разбира се. Но... това е историята ни, да. Да, но децата там нямат съвременна литература, която да четат и също така задължителната литература доста често липсва. Например, те конкретно от първи до четвърти клас не разполагат с задължителните четива, от четвърти до осми е в много лошо състояние. И ние искаме да популяризираме това, защото една млада дама, Виктория Дончева, която работи в това читалище, направи Инстаграм, така сподели своите въобще снимки от читалището, от какво имат нужда, веднага се отзоваха много хора. И ние също с един репост успяхме веднага да дарим книги. Аз самата още съм събрала десетина от различни места и ще ги изпратя скоро. Но там се роди идеята, че може да помогнем на много други читалища. А всеки просто ли... трябва гласност. Всеки ли може да се включи в тази инициатива, да дари книги, ако има в повече? Абсолютно всеки. В профилите на Модерено да се чете, в Инстаграм и в Фейсбук ще обявяваме ежемесечно всяко читалище, което подкрепяме, как може да се изпратят книгите. В повечето случаи читалищата нямат и бюджети за това. Но от какво имат нужда, по какъв начин да бъдат доставени, кои са отговорните лица, за да бъде абсолютно всичко прозрачно. Добре, да се върнем на теб и на твоите книги, които стоят на нощното шкафче. Разкажи ни ти какво четеш и какво според теб е модерно да се чете. Аз чета бизнес литература, която редувам с личностно развитие и обожавам автобиографии. Понякога си позволявам да чета някой роман, но това случва веднъж два пъти годишно, буквално. Защото предпочитам да чета съдържание, което да ми бъде полезно в работата, в личните отношения. Така че предимно това, като отскоро по-често в библиотеката ми намира място и поезията. Така че с нея също разтоварвам между по-тежките книги. Открива си емоционалната част в себе си явно. Аз отдавна съм открила, просто не давам изява. Смятам, че всеки любител на четенето има поне една книга в живота си, която така наистина преобърнала живота му. Така, ако оставим на страна бизнес литературата, която ти помага в ежедневието и в работата, коя е книгата, която можем да кажем, че те е разтърсила? Много е трудно да кажа една. Може би за всяка година бих могла да кажа една, но една конкретно за целия ми живот със сигурност не и не е Пауло Коелио. Наистина ми е много трудно с едно заглавие. Например, от романите, мисля, че много хора биха споделили моето мнение за книгата на Мария Лалева «Живот в скалите». Абсолютно, тя един бестселър се превърна в България. Да, да спиш, да ревеш и да не си признаваш. Да, отключва емоциите наистина. Да, много любима за мен е «Отлъчване» на Николай Терезийски, който също имам удоволствието да познавам. Един млад български автор,
Ето, ще изборявам само български. Точно това веднага забелязах и аз. Според теб, има ли наистина мода сега да се четат български автори? Не бих казала мода. Може би напоследък по-често се виждат български автори и в споделените от букблогърите, например, снимки. По-скоро мисля, че е заради миналата година, когато всеки един от нас агитираше да се популяризира повече българското и да инвестираме парите си на място, където да бъдат отново в България и да подкрепяме българите. Това беше една от причините ние да започнем интервюта с български автори. Така че да, заформи се такава тенденция и все повече хора оценяват българското, защото така около мен хората винаги са били скептични за българските автори и техните произведения. Може би от задължителната литература в училище. Няма си представа. Чувства твърди изтързани, да. Когато нещо е задължително. А покрай COVID успяхме да четем повече според мен вкъщи, което е приятно занимание. Абсолютно е така. Четящите определено намериха повече време, което е прекрасно. Така е. Ние можем да ви пожелаем прекрасен уикенд. Благодаря много за това, че ни гостува и пожелаваме много успехи на Модерно е да се чете. И аз благодаря за поканата. И обещаваме ние да бъдем по-активни в инициативите, както и в абсолютно всички онлайн срещи, които правиш. Признаваме си, почти всички сме гледали. Добре. Нашите зрители също искаме да поканим в социалната мрежа, където могат да гледат Code Health в YouTube, Facebook или Instagram. Следвайте ни и хубав уикенд!